Пак сме с нашия Еди. Здравейте. За ново видео. Познайте какво е? Този път ще е гаден чалендж. Играеме на FIFA World Cup. И този, който загуби, ще трябва да изяде гадна супер люта чушка. Екипа на Еди Италия, моя Германия, която спечели. И да, играеме на 2014 World Cup. Да ви е забавно. Имаме за Бога един гол! Значи сега сме 1-0, Италия печели. Леле, мале. Ето вижте гола. Най-накрая вкара гол. Вижте как се радвате. Вкара гол. Чек, сега ще видим гадния гол, дето чива Ура. Той после подава и гол! Но Буфон е Буфон! Бог Буфон! 1-1. Тан. Гол, отново гол. Милер го вкара този път. Всички се радват. Колко сме? 2-1 за мен. Ето, моя се радва. Моя. Айде искам само да ви покажа реплея. Колко е велик. Бум. И Отново. Още един гол. Пак от Клодзе. Не, този път не е Милер, е Клодзе. Пак всички се радват. И Еди се нерви. Отново всички се радват. Да видим отново геймплея. Тича, няма дефенс. Опа, гол. Вкара пък. Италия вкараха гол. И това много мазен гол. Най-гадният гол на света. Аз много заиграх. Чакай, не съм напред. Ето, неговия шеф се кефи. Кефи се, бе. Те е абсурд. Моят абсурд. Абе, попре, Гейте. Най-тъпия гол на света. Опа, без към подавам и бам в гола. Леле. Пак вкара гол. Стига ви го каза лицето, гледай. Това го казва как се кефи в моите. Значи сега стана скоро 3-3. Ето, може да видите гола. Смених си голкипъра, защото моя мете само. Откупи го. Току-що вкарах още един гол. Тъпия Мюлер. Не може. Спри да покажеш лицето, покажеш тъпото от твоето изражение. Не мога. Не можеш. Виж как се радват. Мазен гол. Спри печи, стига. Карах, видяхме. Окей. Еди кара гол. Значи сега сме 4-4. Това е най-спорния матч. Нали? Пак всички се радват. Много се радват. Ето велика гол. Така подава си, бум гол. Гол. Колко стана скорът? 5-4 за мене. Той ме бие. Ще трябва да имам люта чушка. Май. И то е много люта. Гледайте гол. Така. Пам! Вкара гол! Най-после. Милер. Това беше готин гол. 17-та минута. Аз пък 71-та. Това беше готин гол. Да. Гледайте сега гола. Това е просто, може би, не гледате голове. Гледайте. Ето, тук вате гол, гледай. Буфон. И как Буфон успя да го изпусне. Гол. От Имобил. От Италия. Мобайл. 86-та минута, скоро е края. Ама аз ще трябва да имам люта чушка. Дали? Трябваше да видите преди Буфон как го спря. Едно толкова ще Петю да вкара. Едно толкова. Хоп. Пасва. И само той се протяга и бам. Айде. Петю. Още един гол. 90-та минута. От Дърмян. Дърмян. Аз ще имам лютата чушка. Май, да. Не мога да вкарам 2 гола за една минута. Що да не можеш? Гледайте гола. Болтели се това. Петю вика, ама радо. Ето, че и мача свърши. Вижте кой е победил. Италия. Балотели, Имобил, Балотели, Имобил, Балотели, Имобил, Дърмян, Имобил.
Аз пък съм Клодзе Мюлер. Не е ли малко странно? Въобще. Сега аз ще трябва да изям тази люта чушка. Яш. След Ей, малко се сега. връщаме. Извинете, проблеми. Аз обърках и сега печоп. Още една щопа. Заради този Еди, дето се опита да снима, добре, че ми се прави сега. Ето я гадната люта чушка. Вземи по-малка, Петю. Ще се подлетиш наистина. 3, 2, 1. Лопай. Сега, тичай. Май ще изпием цялата мляка. Съжалявам, Петю. Казахте да не го правим и аз съжалявам. Гори! Нямам си представа как гори. Това свърши ли? Вземи си един бомбон, май ще мина от бомбона. Пети повече няма да правим такива чаленджи, дето ще ти подвижи. Дето ще умреш. Смърди се много. Устата ми гори, но както и да е. Да спирам ли? Не, кажете, ако искате още такива чаленджи, пишете в коментарите. По-добре не. Спирам ли? Беше ужасно.